Здравейте! Аз съм Емилия от проекта Здрава история и днес ще си поговорим на тема съзависимост. Термина първоначално обозначавал партньор или дете на човек с алкохолизъм. По-късно се разширява да обхване въобще партньор или дете на човек с някаква зависимост. В днешно време динамиката на съзависимост може да наблюдаваме и ако е имало някаква... Не е задължително да е имало някаква зависимост. Примерно ако някой от родителите е бил с депресия, да кажем, или е било налично някакво заболяване по-сериозно при един от родителите или при някой от братчета, сестричета, и така семейната динамика започва да кръжи около този човек, да го обгрижва. Тогава съответно много вероятно е човека да развие динамика на съзависимост. Какво представлява тази динамика? Това е когато центъра на живота на човека е навън, т.е. фокуса е навън. Сетивата са настроени на честотата на другите, за да може да предусетим те какво искат, от какво имат нужда, как да им помогнем, как да ги обгрижим най-добре. Което са все прекрасни качества, само че тук отиват в крайност. И то в такава крайност, че много често самият човек започва да губи себе си. Тоест той може да усети какво иска другия човек, как се чувства, от какво има нужда, но тук вътре празно е, няма никаква идея той самия как се чувства, какво иска, от какво има нужда, защото буквално си е посветил живота на другите, да служи на другите, което е, отново казвам, прекрасно качество, но в крайността, която се наблюдава при съзависимостта, носи много нещастие. Съответно, как изглежда това? Примерно, ако едно детенце има майка с депресия, майката няма много друга подкрепа в момента, т.е. трудно е да се справи с това състояние. Съответно, какво прави детето? Опитва се по всякакъв начин да направи мама щастлива. Слуша, грижи се за нея, пораства така по-набързо, т.е. прави неща, които не са толкова характерни за дете на неговата възраст, нали? По-зряло изглежда, отколкото би било характерно за възрастта му. Съответно, нали, логиката е, т.е. разбира се, не е създаван процес, но това, което се случва е, че ако аз се погрижа за мама, ако тя се чувства добре, после всичко ще наред и тя ще се погрижи за мене. Въпросът е, ако родителя е в по-тежко състояние на депресия, детето, колкото и да се грижи, няма как да реши проблема на възрастния. И оттам нататък детето остава с тази динамика, постоянно да се опитва да се грижи за другия, за да може евентуално в някакъв бъдещ момент и неговите нужди да са удовлетворени, но всъщност това не работи добре на практика, защото в крайна сметка това да се погрижи за някой друг, най-добрият вариант е на човек да му идва отвътре, да даде нещо, да направи нещо, защото така го е усетил, а не защото аз сега ще се погрижа за теб, но после ти трябва да се погрижиш за мен. Нали? Това не работи добре в действителността. Така че, когато фокусът е изцяло в хората отвън, нещата стават много трудни. Много трудно се вземат решения, защото трябва да се предвиди другия човек как ще реагира, той какво иска. В същото време, рано или късно, нашите потребности и желания малко по малко започват да излизат също на повърхността, но понеже ние не сме свикнали да ги чуваме, те започват да излизат под формата на едно неудовлетворение, емоционални изблици. Нали, чудим се какво става, откъде ни дойде сега до главата. То е нормално, ако много дълго време си потискаме нашите потребности, не си обръщаме внимание на емоциите, рано или късно има я изблици, я психосоматика под формата
заболяване, за да си обърнем най-накрая внимание. В отношенията с партньор или потенциален партньор това най-бързо се забелязва. Хора с зависимост винаги така случайно попадат на партньори или съответно потенциални партньори с проблеми. При тях ако човека насреща, всичко му е наред, няма проблеми за решаване, няма и химия, т.е. не усещат химия, скучен им е такъв човек без проблеми. Докато ако насреща е някой, който не се справя с живота си, има някаква зависимост или е в депресия, той е много интересен, веднага има една химия, едно привличане, защото това е познатото нещо за човека, там ще бъде нужен. Той е свикнал, че трябва да си заслужи любовта с прегрижване за другия човек. Съответно, един човек, който се справя с живота си, има нужда от партньор просто за да си сподели живота, да правят някакви хубави неща заедно, да си създадат семейство. Той той е малко скучен, не е привлекателен, защото сам се справя с проблемите си, нали. Със зависимия човек подсъзнателно търси някой, който да обгрижва, защото той други отношения не познава. И така се стига в един момент до отчаяние, защото със зависимия човек опитва отново с различни партньори да създаде здрава връзка и всеки път установява: о, ужас, аз пак съм си взел човек с сериозни проблеми, където опитвам се да ги реша, той не ме слуша, получава се една борба за надмощие, защото, да кажем, човека с някаква зависимост, колкото повече партньор го контролира, толкова повече пък започва да изпада в неприятни емоционални състояния, толкова повече започва да си ползва зависимостта и се получава обратния ефект. Така че със зависимостта си е доста сериозна динамика. Добре е човек в момента, в който забележи такива характеристики в себе си, да си обърне внимание и малко по малко да започне да се учи центъра на живота да е тук, да не е навън в другите хора, защото не се получава добре в крайна сметка. Хубав ден и до скоро!